Божила, толкова готини видеа твои сме гледали, Божила, но това май ще надхвърли всичките ни очаквания. Доста различно от всичко, което сме правили до момента, и съм щастлива, че успяхме да го направим и за нашия формат, защото ние тук в студиото говорим OnlyFans, OnlyFans, но хубаво да разберем какво е. Ама толкова пъти напоследък споменаваме OnlyFans. Наистина, аз имам чувството, че това е съвсем нова платформа, а се оказва, че не е така. Не, сайта, между другото, изобщо не е нов. Той стартира преди 5 години, през 2016 година, като сайт за всякакво съдържание. Но от началото на миналата година, с локдауните, които всички преживяваме, като че ли броят на потребителите се удвоява двойно. Така, според някой, това се дължи на това, че много хора, знаете, изгубиха своята работа и започнаха да търсят повече възможности за допълнителни доходи. От друга страна, пък чисто психологическият момент, нали, че станахме по-самотни, без възможност да се запознаваме с нови хора. Така че аз, нали, предполагам, че това е причината да се увеличи този интерес към сайта. На мен ми става супер интересно тук да говорим, разбирайки, вече от доста време говорим, де каква точно е платформа. Теб какво те провокира? Защо тръгна да търсиш нещо? Ами мен провокира това, че на всички нас ни се е случвало да си публикуваме така по-разгорени снимки, било по бельо, било по, нали, по бански и така нататък. На теб ти се е случвало, на мен вероятно ми се е случвало. Така че на мен беше много интересно, защото героите, които ще ви покажа след малко, те казват и нещо друго. Всички го правят. Разликата е, че на мен ми дават пари. И нека зрителите сами да преценят доколко това е морално, доколко това е правилно, дали това са лесни пари и доколко е опасно, особено за подрастващите деца, защото знам, че в такива сайтове достъп има всеки. Много са ми интересни героите, благодарим, че се съгласиха да говорят. Как ги намери? Защото това наистина има много ползващи тази мрежа, но ти как попадна на българи? Много, много трудно. Реших да проверя, щом като чух за OnlyFans, дали изобщо има българи в тази социална мрежа. Оказа се, че има страшно много гала, включително и публични личности. Разбира се, ние няма да кажем техните имена. Но много българи, писах на десетки момчета и момичета, разбира се, много малко се съгласиха да изобщо да ми отговорят, но тримата герои, които ще ви покажа, са изключително колоритни един от друг, особено Диона, вие ще видите на финала на видеото, така че предлагам да го видим. Аз си благодаря много, че само преди да ви ми кажи, повече мъже или повече жени има в OnlyFans? Като че ли са повече жени, но и мъжете не отстъпват. Не знам, преценете за ми като видите. Видеото дава много отговори, но и много въпроси, най-вече към зрителите, така че ще видите. Дай да гледаме сега. Здравей, много хубава снимка. Здравей, благодаря. Ще ми изпратиш нещо по-разголено? Ще си помисля. На тези снимки си топ. Представям си какво има отдолу. Можеш не само да си представиш. Искаш ли? Иска ли питане? Добре, но ще трябва да си платиш. Подобна реплика не би учудила близо 30 милиона потребители в най-новия феномен при социалните мрежи – платформата OnlyFans. Сайтът стартира през 2016 година и въпреки, че предлага всякакво съдържание, за кратко той става известен като еротичния TikTok или неприличния Instagram. Причината – той дава трибуна на хора от цял свят да качат свои голи снимки и предизвикателни клипчета – замяна на пари. Заради все по-набиращата популярност на платформата на Запад, New York Times обяви, че тя е на път сериозно да дестабилизира цялата порно индустрия. В OnlyFans си или предлагащ, или търсещ. А сумите, които се плащат за еротично съдържание, варират от 5 до 20 долара на публикация. Сайтът превърна обикновени потребители в звезди, докарващи си рекордните 10 000 долара на месец. А от началото на пандемията, броят на търсещи и предлагащи провокативно съдържание в сайта нараства двойно. Какви снимки видя има в OnlyFans? Сферата на еротиката. Доколко? Всеки сам преценява за себе си. Това е неограничена платформа, може да се стигне и до много далеч. Ами обикновено се качват еротични снимки, еротични видеа, такъв тип съдържание. Доста привлекателни жени качват разголени снимки по социалните мрежи. И повечето жени, даже всичките мога да кажа, са напълно наясно, че мъже използват тяхните снимки с цел самозадоволяване. Кое е най-провокативното нещо, което си виждал в OnlyFans? Няма за мен такова. От софт еротика до вече
по-напреднали неща. Основната причина платформата да набира все по-голяма популярност е, че останалите социални мрежи, като Инстаграм и Твитър, публично обявяват своите абонати с профил и в еротичната мрежа. Все повече световно известни звезди се създават профили там. Карди Би, Мия Халифа, рапърът Тайга. А бившата актриса на Дисни Бела Торн предизвика истински скандал миналата година с признанието си, че е изкарала рекордните 2 милиона долара за седмица от еротичните си публикации в OnlyFans. През последната година немалко са и българите, които имат профил в платформата. Как разбра ти за OnlyFans и въобще как попадна там? Просто имам регистрация там. Не бих казал точно някакъв официален профил. Разбрах, може би, покрай Twitter от миналата година, началото, покрай пандемията, може би, реших да ползвам, тъй като се откриха интересни постове с снимков материал точно на българи, които познавам, на популярни личности. Какви хора според теб си плащат за такива неща? Едните са просто такива, които имат потребност от това нещо, а другите са от чисто любопитство, за да видят, примерно, техен познат или пък известна личност в нетипична светлина. Тази платформа все повече навлиза. Тук в България сме малко по-консервативни като чели и доста хора, които имат профили, по един или по друг начин не го обявяват публично. Самата платформа има възможност за криене на профил от България и това нещо се прилага и от обикновени, а и от популярни личности крият. Не мога да ги разбера такива хора. Значи, хем е публично, хем пък не е. Малко няма смисъл от цялото това криене, защото който е наясно малко или много с компютърните технологии, може много лесно с външно IP да си сложи на браузъра или на компютъра и всъщност да му се открие въпросният профил. За това какво се случва в подобни социални мрежи, говорят малко хора, като блогърът Георги Шишков, който си прави регистрация в сайта преди 3 години. Тогава изкарах първите си 20 долара, като тогава ми платиха за 10-минутно клипче, в което си стягам бицепсите. В смисъл, това е причината, поради която всички хора го правят. И мисля, че по този начин могат да се изкарат доста солидни доходи. И затова го правих. Каква е разликата дали ще имаш профил и ще искаш пари за това или няма да имаш профил? Аз мисля, че даже е глупаво да качваш такива снимки, без да получаваш възнаграждение за което. Но в Съединените щати е доста често срещано да пишеш на жена, която има OnlyFans и тя директно да ти каже, ми ще трябва да си платиш да ми видиш горите снимки. Тези жени изкарват по 50-60 хиляди на месец. И винаги задавам този въпрос на хората. Ако сега някой дойде при теб и ти каже, ще ти дам 60 хиляди всеки месец в продължение на следващите 3 години, ако ти си качваш голи снимки в OnlyFans, ти ще го направиш ли? Много хора обаче ще зададат и въпроса, няма ли други професии, които може да... Той има много други неща, с които могат да се изкарат повече пари, но всъщност усилията, които трябва да положи за тях, са значително по-големи. А в случая доста жени като цяло вкарват доста финанси във външния си вид и в крайна сметка, ако те могат да изкарат такива суми от него, какво лошо има това? Също важи и за мъжете, да? Стремуват ли се хората да говорят на тези теми? Аз потърсих доста хора, много и ми отказах. Да, повечето хора ги е срам. Аз не разбирам защо. И това е главно в България. Аз съм живял в Испания 8 години, в Англия 3 години. И там това съдене, което е тук, го нямаше. Формата мястото си търсят и хора с по-нестандартни предпочитания по теми, определени като табу, като еротичния модел Диона.
която говори за направлението BDSM. Именно от него холивудските режисьори черпят вдъхновение при създаването на филми като нашумялата трилогия по романа 50 нюанса сиво и по-новият европейски вариант филмът 365. Преди малко е да ми каза нещо много интересно, че е можело да дойдеш с кого, ми кажи, моля. С моите роби. Как роби? Ето така. Сядат до мене, един е тук, един е тук, аз ги държа на къщата, стоят и ме изчакват. Имаш истински роби? Абсолютно истински, да. BDSM-а, представен до момента и от чуждестранните филми, от приказките, от статиите, не е това, което е в реалност. Реално да го кажа, кръвича. Бондаж, доминация, садомазохизъм. BDSM-а за мен е... Само за секунда, за минутка спираме и продължаваме след това. И виж как хубаво го направихме на такова интересно място. На най-интересната част, между другото. Аз се замислям това, което каза и слушах и това младо момче, което би ли отказал някои такива пари, ако му дадат за почти нищо работа. Не знам, моралният въпрос винаги съществува. Така. И в случая нещата са на ръба, но все пак това, с което започнахме, еми кой не си е качвал по-разголени снимки, еми кой не си е качвал снимки по бельо или по бански, защо да не му платят за това? По същия начин, кой от нас не е правил секс? Но ако именно, ти платят така за секса, вече става друго. Става нещо различно, става нещо друго. Така е. Не знам. Точно моралния, сега ще видим и на финала на видеото, точно това е моралния казус. Няма ли и други начини, но вижте, според мен на всеки зрител, нека да отсъди според собствената му мяра. Хубаво е да кажем, че и няма как и да се скриеш, тъй като много хора си мислят, че могат да се скрият, защото платформата е направена по такъв начин, че да кажем, ако ти, Гала, имаш профил в OnlyFans, ти можеш да се показваш в него единствено чрез Инстаграм. Тоест Инстаграм ги рекламира. Инстаграм, Твитър, социалните мрежи те ги рекламират де-факто, което е много интересно. Така че всички, които искат да се скрият, няма как това да се случи, да кажем още веднъж за всички, които ни гледат и предполагам ще проявят някакъв интерес. Добре, тези хора са се осмелили да... Даже не знам дали думата е осмелили да застанат пред камерата ти, защото те така или иначе са пред много очи. Много смели, знае се, могат... Да, но това казвам, дали са смели след като това може да се види. Насякъде могат да ги открият, могат да ги намерят. Аз се радвам, че са го направили и да говорят за това, не просто да свидят снимките им. Но ти кажа, че си звъняла на доста хора, които са отказали. Нямам представа защо. Било страх, било срам. Аз лично не виждам, както и каза и един от героя във видеото, не виждам смисъл да се крият, защото де-факто на тях има изписано в профил в Инстаграм, аз имам профил в OnlyFans. Така че аз лично не виждам защо се крият, но не мога да кажа. Както виждате, има и много световно известни личности, това ще които имат профил. Световни звезди. Да. Кои са световните звезди, които... Ами най-вече така звезди... Има и много, които въобще не си попаднала на тях. Да, със сигурност. Ами звезди, които аз лично бих определила с така по-провокативна слава. Ето, вие чувате рапъра Тайга, Мия Халифа, нали? Това са звезди, които общо взето стават известни не само със своите роли в киното, но най-вече и със своето по-провокативно държание. Така че, да... А има ли нещо като, не знам как да кажа, като категории, може ли да се стигне, защото тук просто снимки, момчето си стяга мускулите, разголва се или момиче, което се е снимало секси по бельо или пък по бански, или... има ли по-хард снимки? Има много ли неща, които отиват в порното? Абсолютно, да. Ние за това казваме във видеото, че то доста така конкурира самата порно индустрия, защото ние специално, нашия екип, открихме много скандални кадри, които разбира се няма как да покажем в нашото предаване. Които са си направо порно, ако ме питате мен. И сега вече има и нови правила, доколкото разбрах. Ако искаш тук да поговорим, аз мислех след видеото, но сега предстои да видим финалната част на това видео, която е наистина впечатляваща. Кажи ми за новите правила. Какви са те? Новите правила, най-интересното е, че те излязоха малко след като заснехме репортажа. В момента, в който ти си качиш някакъв вид съдържание в OnlyFans, OnlyFans автоматично задържа правата за това, което си публикувал, независимо дали си го изтрил или не. Тоест, платформата може да продава, може да раздава на различни сайтове твоите снимки и публикации, което пък прави клиента... Без да ме питате въобще. Да, абсолютно да. Което пък прави клиента още по-безмислено, ако ме питате. И пак казваме, според мен лично най-вече опасност за децата, защото знаем, че особено сега покрай онлайн обучението, всички са в интернет, контактуваме предимно чрез социалните мрежи и нека да наблюдаваме децата си къде влизат най-вече.
кажи ми какъв е механизма, как стават нещата? Тук чухме малко, аз не знам дали е... Да речем, имам профил. Да. Имам някаква снимка, леко разголена, някой се свързва с мен и какво казва ми, че е готов да си плати, за да види нещо по-разголено, така ли? Виждате първо снимката в Инстаграм, която загатва, след което се намира в OnlyFans и съответно вижда каква е сумата за нея и вече оттам след не решава дали да плати. Аха, има сума, за да види по-разголена снимка. Да, именно. Точно за това казвам, че всъщност чрез Инстаграм и Твитър тази платформа еротична се рекламира, което е малко странно, защото, да кажем, качваме един гол крак и пишем отдолу продължението, очаквайте в OnlyFans. Добре, плаща, вижда тази снимка. Да. Каква е, как се свързва с мен, ако иска нещо още по-хард? Вероятно, наличен на някаква друга... Аха. Да. Наличен чат, което вече отива и на другата, защото не знам пък след OnlyFans какво се случва, де-факто. И аз определям цената и казвам, да речем, тя определена. Нещо тако. Те си ги пишат. Да кажем, известните личности, има публикации на цената на 50, на 100, на 200 долара. Сега тук в България варират от, да кажем, 10 лева до 100, 200, нали? Така, нямам толкова широк поглед, но да. Доста стабилни суми можеш да събереш за месец, да кажем. От порядъка на 10 000 лева в България. Ти попита ли някой от хората, с които говориш, какви... Не само с тези, защото ти говорила и с други, това са героите, които си избрала. Ами попитах, да, но мисля, че като че ли не е редно да казваме какви Добре. Са сумите, най-малкото за да не предизвикваме интерес. Нямам представа, така, да. Различни са сумите, нека така да го кажем, но при всички положения нещо опасно Добре, за мен. Добре, аз се чудя като, не искам да съдя никой наистина, но това са млади хора. Казаха ли ти, че са опитали... по друг път да успяват, да стават популярни, да изкарват парите си? О, абсолютно. Всеки един от тях, специално Георги Шишков, момчето, което видяхте, той пък така живее дълги години в Испания, родителите му остават без работа и той решава, нали, да изкарва парите си по този начин. За останалите участници не знам, но те отварят една друга тема за лицемерието в нашето общество, което до някаква степен аз съм съгласна, защото той казва, всички го правят. Това, да. Че крият, не означава, че не го правят. Съгласна съм с това, но оставаме зрителите да преценят. Да, нека всеки зрител сам за себе си да прецени. За тази платформа, но предлагам да видим продължението. Най-интересната Финала, част предстои. Да. Любов, разбира се. Отношение, внимание. Лисем е много повече от това, което хората се представят. Колкото и да не го разбират. Защо не показваш лицето ти? Много момичета го крият. Аз лично поканих доста момичета с официални профили в OnlyFans за български момичета, но само ти се съгласи да говориш пред нас. Ами аз не се притеснявам като цяло от това, което съм. Нямам притеснение. Нямам притеснение да излезе. Близките ми знаят с какво се занимавам. Какво ти казвате? Подкрепят ме. Какво е лична причина да си направиш профилта? Аз го направих от просто от любопитство. Не се още не съм си пуснала абсолютно нищо. Просто от любопитство да разгледам. Хората са много различни. Има хора, които просто им е скучно. Влизат, разглеждат. Според мен главно е еротиката, поне на този етап. Прави го, защото има страшно хора, които харесват това нещо. Колкото и да не се казва гласно, повярвайте ми, в България, колкото е темата табу, толкова и не е. Най-странният фетиш два, нали, които аз не ги практикувам, защото за мен не е редно. Аз обичам да има игра. Не говорим не сексуална игра. Тук говорим съвсем на друго ниво, ментална игра. Има много странни фетиши. Може ли и не да кажеш всичко... някой от тях? Най-често срещният фетиш е фуд-фетиша. Нали, това са любителите на крака, обувки, чорапки и така нататък. Крайници, общо взето. Има хора, които харесват, нали, и ръце. Звъняли са ми, понеже, нали, имам така по-провокативни снимки и като медицинска сестра. И са ми звъняли и са ме питали, може ли да дойда да ме набудеш целия с игли? Не, не можеш да дойдеш да те набуде целия с игли, защото няма да го направя. Аз не съм медицинско лице. Аз пък съм човек, който не съди. Мисля, че всеки има право да прави това, което му е приятно. Набирането на популярност на подобни платформи било заради локдауните през последната година или защото са поредният нов модерен феномен, който ще отшуми след време, задава обаче и един важен въпрос. Моралният казус. Не може ли да изкарват пари по друг начин? Може, но пък може и това да има единствения вариант. Не се знае, за всеки човек е различно. Това да се продаваш по интернет, дали ще
в някаква друга социална мрежа с някой конкретно ще правите нещо или пък просто ще го пуснеш срещу пари, не виждам особена разлика. Съчетавам полезното с приятното. На мен ми достава удоволствието, което правя. Не мисля, че правя нещо лошо. Не крада, не лъжа. Не изпълнявам сексуален акт, да кажа. Не мисля, че правя нещо лошо. А ако имаш приятелка, сериозна приятелка, която имаш чувства към нея, ти можеш да вярваш. Тама не мога да не ти се е случвало. Да. И тя реши да си направи профил в OnlyFans. Какво ще ли кажеш? Аз даже съм предлагал на моите приятелки да го направи. Много широко скроен човек. Наистина. Не съм... не, че не съм ревнив, но аз го виждам като бизнес. Дали ще ми предоставиш твои голи снимки или ще трябва да си платиш? Ще трябва да си платиш за жалост. Добре. Нямам безплатен обяд. Ето и аз трябваше да си платя накрая. Ако искам да гледам голи снимки, това е положението. И ти по някакъв час, по някакъв начин си част тогава така, от цялото нещо. Така. Наистина, остава моралната преценка и избор на всеки. Разбира се. Какво и как да прави, просто е нещо, за което все повече се говори, но както казваш ти, най-вероятно ще дойде времето, когато ще си отиде. Като всяко от тупотното, което съществува, ще се появи нещо ново, нещо следващо. Аз продължавам да мисля, че има и други начини. Ами колкото хора, толкова и ценности, както се казва, но мисля, че беше важно да го покажем и зрителите да преценят за себе си и точно децата така да внимават още веднъж казваме. Да. Благодаря ти, Божила, поредна интересна тема направи. Ние продължаваме веднага след рекламата. Милица днес ни е на гост и със сигурност ще се забавяваме много с нея. Culture is shining so bright.